На 1 херц. 2 херца. 1,1. Сега ще за 2. Ето ги 2. 2 херца. Това са другите колонки. Да, това ще пищялките. 2,2. 3. 3. 10. 15. 15 херца. О. 20. 20. И плавно усилваме. 30. 0,1, 0,2. Чай видим колко ще почва да се движи. 0,4. На 0,5 виж какво движение прави. 0,5. Едва. Камерата не знам дали го фаща хубаво. 6. 0,6. Ей, чакай, че завъртя гърдата. 0,8 примерно. 0,8. Това няма 1 херц. Да, 0,9. И отново 1. Добре. Это все, друзья. Гледай, изглежда като че ли излязъл от научно-фантастичен филм, човек. Да. Може да самоделка, добро. 20 кГц. Ръчно сглобен усилвател, ръчно сглобена колона. Високите, това сте 20 кГц. Ето и как няма как да видиш движение. В смисъл няма мога да фане и камера. Да, знам, просто си игра. Да, с тая зелена светлина човек все едно е извънземно. Да, само с това да ти бърка звук в ушите. И сега отиваме към средните вече. Малко ще го намаля обаче. А тия пищялки вадят добър звук, е? Сега вече сме на средите. Ай, стига, че комшиите ще се чуят какво става. Това е шум такъв някакъв рандом на 1 Hz.
Това е само пукане един херц. Може да излъжеш някой, че гърмиш пиратки, така да га. Готино на един херц как се движи човек. Смятал силовател и говорител изкарват един херц. Не ми свети в очите. Сега не ме снимай. Прилично на бухал.